Търсете огрян от слънцето склон, обдухван челно от вятъра. Този съвет следва Оги Угринов, когато полита с делтапланър за първи път. Днес Оги живее в Швеция, но продължава да покорява синевата. Здравей, Оги! Добър ден! Ти си първия, който има смелостта да прави лупинги с делтапланер. Тренирал си дори националния отбор по делтапланеризъм, а през 1997 си първия в Швеция, който лети на безмачтов делтапланер. Как се превзема синевата? Какво е да полетиш с крилете на вятъра? Научават се техниките на излитане и кацане първо, след което вече човек се зарейва нагоре. Всичко това отнема време и по някой път е и болезнено, когато човек не успее добре да излети или да кацне. В големи дози ли е адреналина? Вероятно в началото е в по-голяма доза или когато се случи нещо по-така екстремно във въздуха или при приземяването. Какво те запали? Да. Какво те запали по делтапланеризма? Запали ме сънища. Сънувах, че излитам, летя и реших да го питам действителност. Да, и това ме превзе след това. Просто нямаше отказване. Сега зная, че водиш шведски делта пилоти, делтапланеристи в България. Къде летите? В коя част на страната ни превземате небето? Да, започнах с пътуване до България 1992 година, защото установих, че местата за летене в България са не по-зле, дори много пъти по-добри от други места, където сме летяли в Франция и в Италия и Испания. И започнах 1992 година. Оказва се, че за делтапланеризма по-подходящ район е Враца, Монтана, където стартовете са подходящи за различните посоки на вятъра. Сопот, което не беше в началото доста посещавано място, го отделихме вече по-назад, защото там има една особеност, че при гръбен на северни, северо-западни и източни ветрове става доста турбулентно и не е много безопасно. Ние, между другото, видяхме снимки, сега и видеоклип с теб. Ако и ти виждаш, можеш ли да коментираш къде е това? Това е старта на Сопот, където се излита в южна посока. Между другото, тук съм преживял най-силната турбуленция, когато набрах височина и идваше вятър от север във височина, когато ударих с крака кила на делтапланера и ми се наложи да избягам в равнината и да кацна в последствие. Има ли място за страх, когато човек е в небето? Има, намира се, но общо взето това е по-скоро напрежение, нервно напрежение, не е истински страх, защото няма кой друг да помогне, няма автопилот, общо взето. Човек разчита на себе си най-вече. Да, точно така, да. И наистина, както каза професионалният колега преди малко, паниката е погубваща. Човек паникьоса ли си, тогава вече могат да се случат неприятни неща. Най-вече в всмукване в облак. Всмукване в облака си звучи направо страшничко, поне за такива хора като мен, които нямат опит с летенето. Доколкото зная, през март се връщаш в България. Кориш ли вече планове къде ще летиш и ще дойдат ли с теб приятели от Швеция? Март е ранен месец. Вероятно ще летим април или май. Плановете, които кроим се за Бразилия през август. И така имаме една мечта за Австралия следващата зима. Дано да се случи. Аз ти го пожелавам от сърце да се случи и чакаме те през март в студиото, за да ни разкажеш повече за всички тези мечти и приключения. Оги Угринов, делтапланерист от Швеция.